Какво ви накара преди 3 или 4 години да тръгнете към заглавието от Штефан Фьогел и да осъществите този спектакъл в трупата на Търговищкия театър? Най-важното е, че автора е заложил в драматургията нещо много ценно и нещо много важно, особено за младите хора. И това е, че трябва да ценим любовта и ако ние ѝ придаваме някакъв друг смисъл, само чисто физически смисъл, то не можем да си причиним друго, освен страдание. Това е най-важното. И аз мисля, че не случайно е насочена към младата публика. И не само това. Става дума за духовността в наши дни. Колко духовното трябва да превишава физическото, меркантилното, да превишава това, което наричаме ежедневие, да превишава онова, което наричаме кариера или плътско удоволствие. Това е пиеса за съвременния дух, за ценностите, които изчезват и един апел към това да можем да ги опазим. Понеже текстът е на австрийския драматург Штефан Фьогел, какво пък един български режисьор и един български актьорски състав привнасят към него? Първо, като всеки добър автор, той е валиден не само в рамките на националното си, той е валиден за цялото съвремие на цивилизования свят. И ние сме се придържали към автор, но онова, което може би сме привнесли, това е пристрастието, с което го правим. Тези, които посетят спектакъла, ще видят, че на сцената актьорите не само пресъздават образите, но понякога говорят и от свое име, и проявяват своето отношение към проблемите. Ето това е и нашия принос към драматургията. И за щастие, вече имаме много опит, много представления се натрупаха, това достига с пълна сила до зрителя. Ние сме представили тази постановка и на фестивал, и тя е получавала награда, и това се дължи на голямата пристрастност на актьорите, с която те играят представлението. Като заговорихте за актьорския състав, с който реализирате постановката, може би трябва да подчертаем присъствието на Деси Бакърджиева, вътре позната от няколко сериала, като Тя и той, като Стъклен дом. Да, действително, Деси тук има една много интересна роля и е в доста по-различна светлина от това, което може да се види по телевизията, но тя е добра актриса, превъплащава се и в нейната игра има брехтови елементи, което я прави още по-стойностна. Свикнали сме, когато един спектакъл или един художествен текст говори за любов, да става въпрос за любов за двама. В случая обаче заглавието залага любов за четирима. С какво това променя разбирането за любовта? Това е любопитното и това е интригата, която аз няма да разясня. Тези, които ще дойдат, ще видят, че любовта може да бъде само за двама. Макар че може да се направи опит да бъде за четирима, но трябва да се види. Когато ви записвахме, когато представихте за първи път този спектакъл в края на 2014 година, подчертахте, че за един съвременен български режисьор е удоволствие да работи с Търговищкия театър. Тогава очаквахте ли тази постановка «Любов за четирима» да има толкова дълголетен и добър прием по българските сцени? Вижте, да, честно ви кажа, очаквах. Очаквах, защото тя е актуална, тя е дълбоко духовна и затова няма начин да не достигне до съвременния зрител. Тя е взета от нашето съвреме, от живота ми, така че да си призная, очаквах да се играе много и надявам се, че и още ще се играе. И понеже разбрахме, че репетирате в сатиричния театър, кое е новото заглавие, по което в момента работите? Да, една прекрасна пиеса на Себастиан Тиери, която се казва «Обичай не». Много хубава пиеса, с много хумор и драматизъм едновременно. Репетирам усилено, дай Боже да доживеем една хубава премиера.